Здравейте на всички! Много се радвам, че най-после започваме този вълнуващ проект. Той е абсолютно нов за нас, за добротолюбие, за мене като цяло, но наистина съм много щастлив, че ще може с вас да провеждаме тези уроци по новогръцки език. Така че добре дошли! Аз съм Асен и разбира се надявам да прекараме от тук насетне с вас едно приятно време. И така, всъщност днес няма да бъде точно урок, ще бъде нещо като уводен урок, но в него ще ви запозная накратко с гръцкия език, що за нещо е гръцкият език, защо се заслужава да го изучаваме и разбира се какво може да очаквате от мен и какво трябва да очаквам аз от вас. И така, като цяло, нека започнем. Може би все още се чудите всъщност заслужава ли си да учиме гръцки, не си ли заслужава. Някои от вас просто може да са любопитни и да решат просто да видят, що за нещо е гръцкият език. Но аз съм си подготвил тук няколко интересни причини и ще се опитам да ви убедя всъщност защо би било полезно да изучаваме този език, тъй като всички знаем, че той не е кой знае колко често срещан, говорят го само нашите съседи гърци. И това е и в Кипър, но да кажем по света така, има доста гръцки колонии, гръцки иммигранти, но въпреки всичко заслужава ли се да изучаваме този език, да отделяме толкова много време? Много от вас съм убеден, че обичат да си прекарват лятото в Гърция. Тоест, по едни чисто туристически причини би било прекрасно, ако не искате да се задълбочавате в езика. Според мен този курс би могъл така да ви помогне значително в това отношение, което ще провеждаме с вас сега, а именно в сферата на туризма. Тоест, ще може да си ходите в Гърция, най-малко ще може да прочетете това, което пише и ще ви е със сигурност една идея доста по-леко да се оправяте в Гърция, когато ходите на море или да посетите някой град. Все пак, втората и за мен така най-съществена причина да изучаваме гръцки е именно духовното обогатяване. Все пак това е православен сайт, т.е. предполага се, че хората, които го четат, се интересуват от вярата и най-вече от православието. Затова тук не мисля, че някой би могъл да спори с когото да било, че гръцкият е един наистина невероятен език, който ще ви даде достъп до едно огромно духовно наследство, най-вече свързано с православието и не само въпреки това. Знаем, че и светителци и още много други свети по света са използвали древните философи, като например Аристотел, Платон и така нататък, за да обогатят своята духовна литература и изучавани са, били са изучавани. И всъщност, знайки новогръцки език, да, вие няма да може да отворите, например, Сократ и да го четете, но при всички положения, ако решите по-късно да се занимавате с старогръцки, да кажем, ще ви е далеч по-лесно, знайки новогръцки. И не само това, ще може с времето, ако решите да задълбочите, ще може да разбирате и песнопения, ще може да разбирате и много други духовни неща. Но разбира се, дори ограничавайки се само с новогръцкия, той ще ви даде достатъчно познания, за да достигнете до наистина невероятното богатство от всякакви проповеди, душеполезни четива и така нататък. Тоест, това е една наистина сериозна причина, особено за вярващия човек, да започне да учи гръцки език. Колкото и да ви е странно, следващата причина, тя за мен също е много съществена. Знаенето на собствения език е нещо много важно, а за съжаление за съжаление, много от нас това не ни се отдава, особено в наши дни. Гръцкият език е един изключително особен език, тъй като той е много близък до нашия, по-късно ще разберем защо. Той е много близък до нашия по отношение на граматика и знаейки гръцки език, ние ще може да вникнем много по-лесно в нашия собствен език. Имайте предвид, че през този курс ще се старам максимално, нали, да избягвам сложна терминология. Той не е филологически курс, разбира се, това въобще не се притеснявайте, че ще срещнете нещо страшно и
ще се опитам да бъда максимално ясен, но разбира се, подгответе се да бъде използвана все пак някаква, тъй като, например, падеж, пряко допълнение, т.е. ще се наложи да се върнем малко назад в годините и да преговорим граматиката на български език. И само от опит мога да ви кажа, че дори когато човек превежда, ако не знае собственият си език, то колкото и да сме добри в чуждия, никога няма да сме на това ниво, ако знаем и двата езика. Тоест, гръцкият сам по себе си ще видите, че наистина ще помогне да разберете собствения и български език. Нещо, разбира се, съвсем логично е, че ще може да изучавайки един език, ние изучаваме и начина на мислене на конкретния народ. Гърците са наши съседи. За мен е признак на доста ниско ниво, ако някой започне да говори срещу съседите. Имам предвид държави, че те били такива, те били такива. Не, това не е вярно. Особено имам доста близки гърци, бил съм често в Гърция и въобще смея да твърда, че гърците са един прекрасен народ. И вие с времето ще се убедите. Да, разбира се, имат си своите особености. Не всички са цветя за мерисене, никой не го отрича. Но това е един изключително добър народ. Самите хора са много добри. Те са много простодушни, много наивни в добрия смисъл на думата. Ще ви направи особено впечатление, че всъщност, когато дори мъничко гръцки да знаете, те ще покажат, че високо го оценяват. И автоматично вие за тях ще станете едни много интелигентни умни хора, защото гърците смятат езика си за нещо велико и всъщност смятат, че е нещо много трудно. И факта, че вие сте проявили смелост да изучавате този език, за тях това е нещо наистина нещо голямо. И те, разбира се, ще се опитат да ви го покажат по най-позитивния възможен начин. И разбира се, опознавайки съседите ни, вие ще се докоснете не само до духовната култура, но и до материалната култура на този народ, която непременно е наистина богата. Ще може да четете красивата им литература, прекрасната им поезия, който обича да слуша гръцка музика, най-малко ще може да разбира какво пеят. Въобще, наистина ще се уверите колко е хубаво да познавате съседите си, защото имайте предвид, че ако, особено както аз в момента се намирам в чужбина, имайте предвид, че всъщност ще може да разчитате на такива хора, на съседите. Така че това е една наистина разумна причина. Разбира се, учените също го доказват, но всеки един език, който научите, ще ви даде, ще сформира нови когнитивни връзки в мозъка ви, което означава, че вие ще може да се справяте с различни задачи от подобен тип много по-лесно, включително изучаване на други езици. Гръцкият език, както сами ще се убедите с времето и колкото повече напредвате, разбира се, ще видите, че е един изключително логичен език. Всъщност, по-логичен език не съм срещал до сега. Тази структура на този език ще ви даде една особена основа, върху която вие после ще може да легнете и да използвате, за да учите други чужди езици. Така че това е наистина една... Това, разбира се, важи за всеки език, но според мен особено за гръцки. Разбира се, знаете, че в момента Гърция не е в цветущо положение икономическо. Много гръцки фирми фалираха, други се преместиха в България и много гърци идват в България. Може би сте забелязали, дори ако вечер се разхождате по Витошка, може да не чуете българска реч, основно гръцка. Като цяло, всеки един език, разбира се, ви увеличава шанса за работа, но гръцкият е, да кажем, по-рядък. Тоест, може една идея по-трудно да си намерите работа с този език, защото търсенето не е чак толкова голямо, колкото да кажем испански. Но въпреки всичко, то значително нарасна през последните години и тепърва ще нараства, което означава, че определено ще увеличите вашите шансове за работа. И разбира се, гръцки език, бидейки по-рядък, той е по-високо платен. А може, разбира се, да сте решили да работите в Гърция, да кажем, и дори да ви искат само английски. Аз така бях заминал да работя в Гърция, все още не знаех гръцки много добре, но въпреки всичко, дори малкото ми познание по гръцки тогава ми осигури по-голям шанс и ме взеха мен. Малко странна причина, но една наша преподавателка в началото ни беше казала,
имайте предвид, че гръцкия един ден ще ви помогне, като отидете при лекаря, да разбирате какво ви говори. Ами всъщност така е. Всички сме чували тахикардия, пневмония и всякакви други болести. Надявам се никога да не се случва никога да използва познанията си по гръцки при лекаря, но въпреки всичко ще може да разбирате много по-лесно това, което не само в медицината, между прочим, във всяка наука. Знаете, че науките като цяло използват гръцки и латински език, за да куват новите термини. Тоест, знайки гръцки, ще се уверите сами колко по-лесно ще ви е вие да, да разбирате науката и ще може да вниквате, защото думите ще започнат да ви говорят буквално. Не, няма да сте луди, но наистина ще видите, че чувството е невероятно. Надявам се, за мен е важно все пак това са да кажем основни мотивации, защо би могло да се изучава гръцки език, но разбира се, съществуват още много други, които аз не съм се сетил, не съм хванал в този слайд, но ще се радвам, ако вие, по-нататък ще видите нашата Facebook група, но ще съм благодарен, ако вие също отговорите на анкетата и споделите защо вие сте решили да изучавате гръцки език. За мен е много важно да знае това, защото ще се опитам. Този курс няма конкретен план. Той е пилотен, т.е. до сега не е правен, нов е за мен. Аз никога не съм преподавал по този начин гръцки език. Съвсем начинащ съм в това като цяло. За това, разбира се, ще съм много благодарен, ако вие защото за един учител е много важно да знае мотивацията на своите ученици. Ще се опитам да наглася този курс максимално за нуждата на всеки един от вас, за което ще ми е необходимо да знам защо вие искате да изучавате гръцки. На базата на това ще се опитам следващите уроци да ги съобразявам с вашите желания основно, доколкото разбира се е възможно, защото не знам колко хора ще сте и съответно ще се старая максимално да бъде максимално индивидуален. После, в края на този урок, ще ви кажа и повече информация какво точно трябва да направите. Разбира се, ще бъде и написано и в Facebook групата. Разбира се, не само аз трябва да знам за вас, но и вие за мен. Може някой от вас да са чували за мен вече покрай сайта Добротолюбие, но казвам се Асен. В момента завършил съм новогръцка филология в Софийския университет и в момента карам своята изследователска магистратура в Холандия, т.е. живея и уча тук, в Холандия. Специализирам в областта на фонетиката и разпознаването на реч чрез компютърни технологии. Общо взето обичам да се занимавам с езици, обичам да превеждам и за мен е наистина огромно удоволствие, че ми бе дадена възможността да провеждам тези курсове чрез сайта Добротолюбие. Няма да се пускам въобще в подробности за моят живот, тъй като е съвсем скучен. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да отговоря. Но това е общо взето за мен. Така. Време е да започваме всъщност с историята на гръцки език. Той започва на нашия първи урок. Така, какво всъщност трябва... осъзнавате ли всъщност, че сега ви предстои едно наистина така, смея да твърдя, съвсем спокойно приключение, защото вие се захващате с един от най-древните езици в света като цяло. Тоест има ако не сте учили старогръцки, например латински или някой от древните класически езици, то имайте предвид, че това може да ви е първия така наистина досек с една много богата култура, защото език е носител на културата. Тоест, редно, няма въобще да се спускам в детайли, тъй като просто ви го дам като любопитна информация накратко за гръцки език, за да знаете с какво се захващате. Съвсем накратко. Гръцкият, разбира се, е доста по-ранен от това, което виждате, но да кажем, че първите писмени паметници датират от Микенския период, 14-13 век преди Христа, така наречения линеар Б, който е разчетен. Но тогава все още имаме доста неясен период за Гърция. Тоест все още нямаме формирана писменост, която така да се е пишела. За разлика от следващия период, класическия период.
8-4 век преди Христа. Тук вече се формира азбуката, пишат се първите литературни творби, въобще оформят се различни диалекти в гръцки език, обособяват се писмено, което е много важно. И разбира се, дават по-нататъчната насока за развитие на този език. Съществен период е следващия, в който гръцкият става, да кажем, лингва франката на древния свят. Всички знаем за Александър Македонски, след като той завладява почти целия свят, тогавашен свят, той умира рано и неговите наследници обособяват различни елинистически царства. Защо елинистически? Защото Александър Македонски разпространява всъщност гръцката култура по света. Гръцки език и гръцката култура. И след неговата смърт, тъй като той няма наследници, различни негови, да кажем, пълководци, въобще хора свързани с него, те обособяват свои отделни елинистически царства, в които гръцката култура господства. И гръцкият език започва да се разпространява, тъй като той бил език на търговията, както в наши дни английския, така е бил гръцкия по това време. Но в един особен регион, именно Александрия, където елинизмът е бил доста силен, всъщност там до такава степен гръцкият е станал основен език, че дори хората са спрели, местните хора, например, в случая тези, които ни интересуват са евреите, те са спрели да разбират всъщност писмения език. Било ми трудно, било ми остарял езика на свещеното писание, имам предвид. И затова така известните 70 се хващат и превеждат Стария завет на гръцки език. Веднъж езикът преведен и обособен в книга, той тук насетне се нормира и става, кодифицира се. Той става конкретен език. Да кажем, спира развитието му до момента, в който е записан, и при чисто писмено, но говориме, разбира се, хората продължават да си говорят и знаем, че говорим език се развива. Но писмения си остава и той се налага като норма. Това е много важно да го знаем. Тоест, елинистическия период е един изключително ключов. Той продължава започва от 4 век преди Христа приблизително и приблизително свършва към 4 век след Христа, когато, разбира се, идва Византия. Имайте предвид, че Византия е доста късен термин, изкован значително късно. Тоест, до тогава Византия никак не се е наричала Византия, се е наричала Римска империя. А гръцки е бил ромайки глосе, ромейския език. Дори в началото, когато имаме вече Свети Константин, когато се обособяват двете империи, източна и западна Римска империя, имайте предвид, че всъщност латинския до император Ираклий е бил официален език дори на византийската част. Но тъй като гръцки е бил изключително силен език като култура, а и всички са изучавали и старогръцки, класическия гръцки, всъщност се обособява като официален език. Започва да се... Както ще забележите през повечето периоди на гръцкият език, имайте предвид, че всъщност доста често учените са се опитвали да се връщат в класическия период на гръцки език. Тоест, смятайки, че това е, да кажем, най-красивия, най-чистия гръцки език, те са се опитвали да връщат този език по изкуствен начин, позовавайки се, разбира се, на свещеното писание, което казахме, че е било кодифицирано, и по този начин са обогатявали всъщност езика и се обърквали хората. Имайте предвид, че е била една голяма каша. През византийския период не е имало нормиран език. Нормата е било, да кажем, свещеното писание и други древни философии, но грамотността на хората е варирала, като всеки е твърдял, че е пишел нещо, но разбира се, е имало много грешни неща, не е имало кой всъщност да определи кое е правилно и кое е грешно. Тоест през византийския период имаме една голяма каша, която приключва с падането на Византия под турско робство. Предстои модерния период. Всъщност, интересно е, че още от 15 век, след като Византия пада, не цяла Византия пада. Всъщност, места като Крит и други острови остават под венецианско владичество и всъщност Крит процъфтява културата. Изключително много процъфтява културата и дава началото на така наречения критски ренесанс. Всъщност, модерният период се характеризира именно с това, че новогръцкият език процъфтява, тъй като имаме прекъсване на литературната традиция,
хората, които са живеели извън Византия, т.е. вече които са били под латинско владичество, те не са имали досег до, да кажем, че са били откъснати от литературната традиция, съвсем условно казвам, разбира се, и те са започнали да пишат на един на говоримия език. Опитвали се да пишат на говоримия език. Което е много интересно. Критската литература е нещо наистина удивително, много красива е. И това дава началото на новогръцкият език, т.е. още от 15 век. И така, с времето, след освобождението на Гърция през 1821 година от турско робство, всъщност това, което се случва е, че започват, отново се връщаме, искаме да възстановим истинския гръцки, а и знаете, че по това време, т.е. през възраждането на балканските народи, ние сме си търсили идентитета. Т.е. търсили сме да кажем кои сме ние в този свят. Ние сме българи, ние сме гърци, т.е. един национализъм се появил, докато по време на Османската империя това не е било така. Ти си бил християнин, ти си бил мюсюлманин, това е било разграничението. Но след падането на Османската империя, въобще началото на освободителните процеси за балканските народи, въобще хората са започнали така да търсят своя идентитет. И гърците, разбира се, носители на гръцки език, са смятали, че те са наследници на древните гърци. А древните гърци говорят на класически гръцки език. Съответно, те са решили, че е редно да възстановят стария гръцки, да изчистят този новогръцки говорим език от всякакви такива турцизми. Той се смятал за езика на простолюдието. Тоест, трябвало да се върне класическия гръцки, който е истинския гръцки и който ще докаже връзката между съвременните гърци с древните гърци. И така различни учени хора, начевайки от Кораис, един виден гръцки писател и учен на своето време, всъщност подхващат създаването на така наречения катаревоса. Какво е катаревоса? Това е всъщност, извинявам се, в слайда има грешка, вместо коине четете катаревоса. Катаревоса означава чистия език. Т.е. това е изчистения език, абсолютно изкуствено създаден и който, разбира се, основно фанариотите, които са доста по-консервативни в Константинопол, гърците в Константинопол са всъщност фанариотите от квартала Фенер. Всъщност те подкрепят, тъй като те до голяма степен са държали властта в Гърция и под османска, властта над християнските народи и под османско владичество, и след това са се опитвали да се налагат, всички знаем от историята. Всъщност те са подкрепили идеята за катаревоса и по този начин до голяма степен са ограничавали простолюдието да се доближава до властта. Докато срещу тях са излезли по-либералните хора, които са подкрепили, че стига с този старогръцки, ние говориме новогръцки, трябва да е демотики, което означава народния език. И така, всъщност, стигна сме до най-основното проблема за диглосията в Гърция. Диглосия означава двоезичие буквално. Имайте преди, че до много късно Гърция се бори с този проблем. И чак в края на 20 век, говорим на 20 век, стига се до кръв, до проливане на кръв, кой език трябва да се наложи и в крайна сметка демотики побеждава. Тоест това, което ние ще учим, ще е демотики. Трябва да се радваме значително, защото облегчава доста от нашия труд. Но е имало така един проблем, в който всъщност хората при смяната на правителствата през 20 век била е доста интензивен процес, оформяне на властта и всъщност до голяма степен представете си ситуацията, как вашето дете отива на училище, една година учи демотики, другата година учи катаревоса и всъщност става една голяма каша. И това нещо се сменя непрекъснато. Както казах обаче, за наше щастие демотики възтържествува. Но въпреки всичко и до ден днешен образованите хора владеят катаревоса,
особено учените, и има все още текстове като Конституцията и още други висок стил текстове, които се пишат на катаревос. Така че катаревос е всъщност един доста така широко използван все още език, особено в по-образованите среди. И така, всъщност време е да кажем, що за език е новогръцкият. Тоест това, което вие ще изучавате сега през този курс. Започваме с това, че той е един индоевропейски език. Т.е. той принадлежи към тази голяма група езици, наш родствен език е в това отношение, т.е. може да кажем спокойно, че има характерни черти, да кажем, от граматиката на английския, немския, българския и така нататък, т.е. всички индоевропейски езици. Т.е. няма да учите нещо като китайски, например, който няма нищо общо. Т.е. той е наш европейски език и няма да е, в това отношение ще ни облегчи до голяма степен. Има, разбира се, уникална азбука гръчицата, която казахме, че е много древна, единствена и неповторима в света. Математиката може много да ви помогне тук. Следващите няколко урока ще се учим да четем. Не се притеснявайте, ще се уверите сами колко всъщност лесно се чете на гръчица. Игнорирайте обаче старогръцкия, който от вас се учи старогръцки, тук може малко да се обърка, защото, например, бета вече се чете вита, т.е. в. Но това ще го научим в следващите уроци. Не се плашете, т.е. не искам да ви плаша, но в гръцки има падежи. 3 падежа плюс един звателен. Звателният като на българския Иван Иван не е, но лингвистите всъщност спорят дали това е падеж, но аз да кажем го сложих в групата на падежите. И имаме още именителен, винителен и родителен падеж. Отново ви казвам, не се плашете от тези терминологии, ще ги научиме, ще ги разгледаме с вас. Но в гръцкия падежите са малко, така да се каже, в по-голямата част са винителен падеж, ако ще има падеж, и останалата са родителен. Тоест няма да имате, ще трябва да учите окончания, но те не са чак толкова много и ще видите, че всъщност не е нещо трудно. Не е примерно като в руския. Но както казах, ще стигнем до това по-късно. Разбира се, чисто граматически е почти като български. Имаме 3 рода, отново мъжки, женски, среден. И интересното тук е, че гръцкият език, наред с румънския, българския и албански език, те се намират в една специална група, така нареченият Балкански езиков съюз, което ще рече, че всъщност тези езици споделят изключително сходна граматика. Не може да се представите всъщност колко е сходна и ще видите, че всъщност трудността в гръцкия не идва въобще от граматиката. Тя е абсолютно почти същата като българския. Дори словореда много напомня на българския. Това за нас ще е много голямо облегчение, но трудността идва, както казах, не от граматиката, а от изключителното лексикално богатство. Тоест, гръцки език, бидейки толкова древен, и видяхме накратко в историята му, че много често гърците са се опитвали да се връщат към един стар период, изкуствено съживявайки някои устарели изрази и думи, и това неимоверно е обогатило гръцки език. Някои говорят, че днес има над 10 милиона думи в гръцки език. За сравнение, английски каза, че е между 500 хиляди до 1 милион, испански около 500 хиляди. Тоест, направете си сметка за какво лексикално богатство говорим. И аз сам се уверих. Всъщност, колкото повече напредват, толкова повече ще видите, че това е един безкрайен океан. Наистина един безкрайен океан. Думите му са толкова... Има такива думи, даже има дума за човек, който обича да търси редки думи и да ги използва в речта си. Просто защото това е едно удоволствие. Наистина е едно удоволствие да търсите редки думи в гръцки език и да ги използвате, защото те описват такива фини детайли от света около вас. Но това с времето ще го разберете. Какво трябва да очакваме от този курс? Може би много от вас вече са запитали. Разбира се, ще се научим да четем. Това е едно от първите неща, с които ще се захванем. Ще се научим да произнасяме правилно гръцките звукове, доколкото е възможно, защото все пак това е онлайн курс, не е лице в лице. Аз ще се опитам да ви дам някакви съвети и насоки. Гръцкият не е труден за произнасяне, има само 3 особени звука, с които ще се запознаем в следващите уроци. Но и това ще се научим да правим, доколкото е възможно. Ще изучим различни основни комуникативни ситуации. Под комуникативна ситуация разбирам моменти, в които ще ви се наложи да общувате в конкретен контекст. Например, в супермаркета, в аптеката, в ресторанта. Ще се опитам да съобразя тези комуникативни нужди според това, което ще отговорите в анкетата, доколкото е възможно, разбира се, но ще се стараем да изучаваме думи от
конкретните комуникативни ситуации, за да може да ни е по-лесно да усвоим език. И разбира се, да има и практическа функция цялата тази история, която ще правим. Така, относно учебници, няма да очаквам от вас учебници, ще се опитам да не използвам учебници. Има един учебник, който с времето ще видя дали ще има нужда от него, може разбира се да правим упражнение от него. Казва се Епикинониста Еленика, ще ви кажа откъде може да го изтеглите. Той е най-известният така учебник до момента, но ще преценим с времето. В смисъл, зависи от това как напредваме, от вашите въпроси и така нататък. Както казах, това е един пилотен курс, т.е. тепърва ще изясняваме някои неща. И така, всъщност това беше днешния урок. Нещо, което искам да спомена и да напомня. Този курс е абсолютно безплатен, т.е. вие няма да плащате нищо. Той е за съвсем начинаещи, т.е. група А1, които никога не са имали досег или които, да кажем, са имали някакъв супер слаб досег. Това е нашата Facebook група, която виждате на екрана. Там ще ви помоля да поискате разрешение да влезете в тази група, веднага ще ви одобря. И разбира се, имайте предвид, че там ще бъде публикувана и анкетата. Ще ви помоля да отговорите на тази анкета, защото е много важна за мен. И ако някой там има обяснение, разбира се, и ако някой има нужда да сподели нещо, има някакъв въпрос и иска да каже, да изрази негативно или положително мнение, аз ще съм много благодарен, защото казах, че това е важно за мен. Ще го помоля обаче да го направи в коментара на групата. Няма да давам имейла си на този етап, тъй като не знам колко хора ще сте и може да стане голяма лудница, и аз съм често доста зает. За това ще съм много благодарен, ако може да използвате коментарите в тази група и там ще отговарям максимално бързо на вашите въпроси. Както казах, ако имате някое мнение или идея, споделяте ги, ще бъде прекрасно. Това е на този етап. Много ви благодаря за вниманието. Надявам се да ви е интересно и до нови срещи!